срещу мен за 100 път. Но не знае сам защо, пак броя на около 100. И защо със страх гласа питам, колко е часа? Простете, 100 пъти ви срещам вече. Дали ще ви прости, добре не съм облечен. Простете, знам това е нетактично, но ето, толкова сте симпатична. Простете, 100 пъти ви срещам вече. Дали ще ви прости, добре не съм облечен. Простете, знам това е нетактично, но ето, толкова сте симпатична. 100 случайности вървят срещу мен за 100 път. Може би едно от тях трябва аз да спра без страх. 100 стотинки капитал за 2 кафета пред кристал. Но 100 години самота ще трябва пак да прочета. Простете, 100 пъти ви срещам вече. Дали ще ви прости, добре не съм облечен. Простете, знам това е нетактично, но ето, толкова сте симпатична. 100 надежди всеки ден, 100 въпроса будят в мен. 100 момичета вървят срещу мен за 100 път. Но не зная сам защо, пак броя на около 100. И защо за страх гласа питам, колко е часа? Простете, 100 пъти ви срещам вече. Дали ще ви прости, добре не съм облечен. Простете, знам това е нетактично, но ето, толкова сте симпатична. Простете, 100 пъти ви срещам вече. Дали ще ви прости, добре не съм облечен. Простете, знам това е нетактично, но ето,